С впечатляваща изложба завърши пленерът «Хартията, същност и намеса 2024». Десетимата художници, които участваха в тази годишното му издание, подредиха в залите на художествената галерия в Добрич над 50 творби, обхващащи различни състояния и качества на хартията. Изложбата беше открита от директора на галерията Нетко Нетков, който връчи на участниците дипломи за цялостно представене. Ние, екипът на галерията, като организатори на пленера и нашите участници, гости и творци, с огромно удоволствие и вълнение, предполагам, ви представяме всичко сътворено по време на тази годишния пленер. Съм сигурен, че всички и вие се съгласите, че направихме наистина една прекрасна изложба и можем да случитем прекрасно, така, прекрасния финал на нашия проект. Специалният гост-участник в пленера, изкуствоведът Румена Калчева, сподели своите наблюдения върху творческия процес и цялостното въздействие на изложбата. Хартията е изискваща. Изисква време, изисква отдаденост, изисква знания. Всеки от авторите използва, като е прочува през собствения си творчески мироглед, работейки в рамките на своята комфортна зона. Била тя илюстрацията, керамиката, живописта или съвременните изразни форми. Ето защо резултатът, събран в тази изложба, която виждате тук, е изключително любопитен, защото той показва един процес на взаимно общуване и колаборация между автор и материал, в който нито хартията надделява със своите особености над авторовия почерк, нито самия художник си позволява да пречупи нейния характер по някакъв начин. Част от творбите са пряко повлияние от съпътстващата програма и обстановката на 10-дневния пленер. Моят проект се основава на анаграми върху един стар плакат, който намерих тук в галерията в Добрич. И всички думи и съответно идеята за самият колаж, какво да представлява, бе и сел зародена тук. Морето, защото разходката, където отидахме, беше изключително приятна и инспириращата. Събрах се и тия камъчета от плажа, заваля дъжд. Тези ликоса изкъпа в морето с една малка жълта кавлика се избърса и туна. Други автори заложиха на проекти, които отдавна ги занимават, но не са имали почва да ги осъществят досега. Започнах посоката, която работя, а пък резултата сега ще го видим накрая. Той винаги е изненада. Да, идеята е едно, изпълнението второ, резултата трето. И защото но това си му е интересно. Творческото недоволство продължава. Това е, докато имаш нещо, което ти чопли главата, също имаш недоволство от това, което си направил. Ако почнеш много се харесваш, работата е загубена. Обаче наистина тук е най-голямото удоволствие, че имаме и личен процес и съвместен процес. И много си говорим за това, което всеки прави. И още по-хубавото е, че сме много различни. В рамките на проект «Хартията следи и отпечатъци 2024», финансиран от Министерството на културата и община град Добрич, предстои и издаването на двуязичен каталог.